Много хубаво село. Тя е старинна къща с турските керемиди, е доста запазена, но ако не вземат да я укрепят малко, ще почне да пада. Камбанарията на църквата и заобщо един поглед към красивото село Казанка. Може вече да е зима, може да са изпадали листата, но в моите клипове винаги има нещо интересно. Снимам за голямо мое удоволствие. Страшно красиво село. Да не говоря колко добре си изкарах. Дори Костинурка срещнахме. И така аз вървя по едно хълмче към едни вили. И сега ще отида да си наготвя в тези вили сърнелката. Благодаря, приятели, гледайте моя канал в YouTube. Валери Първанов природа. Ето е къщата. Опитах се малко да я увелича. Валери Първанов природа. В YouTube с най-интересните места, които аз, на които ходя и които обикалям. Сред тях е и интересното средногорско село Казанка. На 20 км от Стара Загора, с много запазена природа.